Фактът, че той няма да може да свали правителството, ще доведе най-вече до консолидация на управляващите. На първо място искам да кажа, че тройната коалиция, водена от БСП, до толкова се е вкопчила във властта и завършването на мандата си, че и без друго е достатъчно консолидирана. На второ, едва ли има представител на опозицията, който при наличието на едно подкрепещо правителство, мнозинство от 150 депутати, да си е правил някакви илюзии, че кабинетът ще падне. Едва ли също така има някой от опозицията, който да смята, че това е основната цел на сегашния вод. Нека си припомним, че в новата българска история няма случай на успешен вод на недоверие. Фактът обаче, че обективната парламентарна конфигурация право именуването на вота невъзможно, в никакъв случай не маха неговата оздравителна функция. Опозицията в един парламент и в едно демократично общество, по-добре слушайте, има като цяло, като имунната система на един управленски организъм, алармираща и защитаваща зловредните инфекции, които могат да се развият и поставят под заплаха просперитета на страната. Е допустимо да се дава на екрана. Именно опозицията, чрез своята функция... Добре, графици, да. Да. И недалновидни управленски решения предупреждава и информира обществеността и спомага за прекратяване на всяка злоупотреба и грешен ход на власт имащите. Само така могат да бъдат защитени интересите на българското общество и да бъде гарантирано нормалното развитие на България. Изхождайки от това разбиране, ние от Българска нова демокрация, заедно с останалите десни парламентарни сили, светлината на тежката криза в МВР, заплашваща устоите на държавността у нас, приехме за свое задължение да искаме оставка на кабинета чрез вот на недоверие. В настоящия момент правителството може да разчита на стабилно мнозинство, но на свой ред основната сила, върху която позицията основава своето влияние, е общественото мнение. Факт е, че кризата през последните седмици и липсата на решителни политически действия за нейното разрешаване ясно отграничиха два вида мнозинства. Едното е в парламента, 150 души депутати, другото е на българските граждани, които страдат от водената политика и все повече губят доверие в институцията, призвана да бди над тяхната сигурност и законността в страната. Настоящия вот на недоверие е израз на желанието за промяна на цялото българско общество, защото няма разумен човек в страната, който да е съгласен с ситуацията днес в МВР. Дясната опозиция, която внесе вота, е само изразител на това желание. Извинявайте, но надали това е позволено. Опозицията предлага на правителството и на министър-председателя алтернативата да избира между две възможности. Едната е да се слушат сигналите от имунната система и да чуе общественото мнение. Моля ли, ще прекратя изказването, доктор Щерев. Явно ли недопустими са такива нагледни материали? Извинете, но това са неща. Дайте графици, факти, но не и снимки и карикатури. Обществото ясно иска поемане на политическа отговорност. Подобна смяна обаче не заменя необходимостта от генерален ремонт на целия кабинет и подмяна на всички неработещи министри, а те са повече от половината от неговия състав. Втората възможност, разбира се, е поради вътрешно-партийни сметки в БСП и поради това, че има паралелни структури, които осъществяват контрол над действията на министър-председателя, да се запази статуквото чрез имитация на промени. Така ще продължи досегашната стратегия на снишаване. С подобно действие обаче оздравителният в кавички процес, който твърдите, че се случва в МВР, ще остане една химера. В едно демократично общество такова управленско поведение неминуемо ще доведе до срив на доверието. Господин министър-председател, ако сега отново се скриете зад комфорта на стабилното си мнозинство и не предприемете мерки, то може да сте сигурни, че на следващите избори българските гласоподаватели много ясно ще ви посочат, че сте сбъркали. Ако изберете възможността да действате решително
Вероятно ви очакват неприятности, главоболие и разправии във вашата партия. И влиятелните кръгове в нея, представител на които очевидно е господин Румен Петков, щом е толкова трудна неговата сцена. Слушвайки се в това, което ви казва опозицията с настоящия вод на недоверие, ви имате шанса да продължите реформаторски процеси във вашата партия. Като по този начин защитите едновременно и обществените интереси. Обратното би означавало да запазите вашето и това на хората около вас спокойствие, разчитайки, че лобитата в БСП ще се консолидират и се разберат кой какво ще прави и какви изгоди ще има. Обществото обаче ще страда от арогантността на престъпните групи и добиващото за страшителни размери срастване на държавата с организираната престъпност. Крайно време е управляващите от Социалистическата партия да се запитат дали удържането на властта на всяка цена е по-важно от просперитета на България. Разбираемо е, че БСП иска да се отърве от комплекса си на политическа сила, която не може да завърши цял мандат. И на господин Дончев. Това обаче не бива да става, като се поставят приоритетите на партията пред приоритетите на България и българското общество. Няма логика след една година да се тупате в гърдите, твърдейки, ние завършихме мандата, ако оставите след себе си висока инфлация, ширеща се престъпност и корупция, лошо здравеопазване, недобре работеща икономика и спрени средства от Европейския съюз. За финал искам да кажа, че умишлено в изказването си не обърнах внимание на партньорите от тройната коалиция, от НДСВ и ДПС. По време на развиващите се скандали в МВР и двете партии не представиха своя ясна позиция по темата и не настояха за по-решителни политически действия. В този смисъл подкрепата, която техните представители ще дадат на правителството при гласуване на вота не е аргументирана, а просто е продиктувана от желанието за оставане във властта до край. Фактът, че НДСВ и ДПС не реагираха по адекватен начин, макар да осъзнават, че това, което се случва в МВР е нередно и вредно за страната, може да означава само едно – че те са се превърнали в заложници на червените теснопартийни интереси и скритите сили, стоящи зад тях. Благодаря ви за вниманието.